Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Тихомир Тодоров, състезател и инструктор по стрелба, организатор на курсовете за стрелба на далечни дистанции от спортен клуб Борис Дрангов. Много пъти колеги ловци са ме питали защо пропускат при стрелба на далечни дистанции, след като са проверили своите корекции и знаят, че отговарят правилно. Залагам на това, че допускат грешка при правилно позициониране зад оръжието и неправилно нивелирано оръжие. Повечето от тях нямат такива устройства за проверяване на това преди изстрел дали оръжието е нивелирано и се допуска грешка то да е с ляв или десен кант. В днешния експеримент ще направим точно това. Ще видим дали това нивелиране има значение точно за стрелбата на далечна дистанция и колко е важно. За тази цел на 290 метра сме поставили един картон с 3 кръга, които са с диаметър 3 см. В средния кръг ще стреляме с нивелирано оръжие. В левия кръг ще стреляме с оръжие, което е с кант наляво. А в третия кръг, най-десния, ще стреляме с оръжие, което е с кант надясно. Ще пуснем по 2 изстрела и ще видим какво се случва. Приготвяме се, направили сме корекции от 1,1 мила или т.е. 11 клика за тази дистанция. Оръжието е Бергара в калибър 6,5 Creedmoor. Патроните са релоудвани от мен, LDM с гилза Хорнади. Стреляме в средния кръг с нивелирано оръжие. Правиме 2 изстрела. Правиме паралакса за съответната дистанция. Има леко мараня, но ще видим какво ще се случи. Виждаме попаденията, че са едно до друго, малко над кръга. Като цяло се получава хубава група. Сега в левият кръг стреляме с наклонена пушка. Тоест нивелиране не е точно където трябва, а имаме кант наляво. Надясно. Защото този е 5 заряден. Така,
Пробваме при мишените, за да видим какъв е резултата и да анализираме проведения експеримент. Видохме при мишената и виждаме резултата от направения тест. В средния кръг, в който стреляхме с абсолютно нивелирана пушка, виждаме попаденията от два изстрела един до друг, точно където трябва да бъдат. Една идея са малко по-високо, но това е поради други фактори. Основната ни цел е сега да видим дали има изменения от точката на попадение. В левия кръг стреляхме с пушка, която е с ляв кант, т.е. оръжието е наклонено наляво. И виждате, сигурно има около 5 см изместване в ляво, само заради това, че не сме нивелирали правилно пушката, а е с кант наляво. Направихме и тест, ако направиме кант надясно, виждате какво се случва. Отклонението е едно и също спрямо този кръг, но е в другата посока. Тоест, ако нямаме нивелир и не сме сигурни точно дали е правилно позиционирано оръжието, имаме някъде от 10 см на 300 метра възможност за грешка, поради това, че нямаме нивелир на оръжието. Ето защо ви препоръчвам да слагате нивелири на оръжието, докато стреляте на далечни дистанции. За стрелбата на далечни дистанции това е изключително важно. Ако искате да гледате още видеа от този тип, може да се абонирате на нашия YouTube канал Shooting Club Борис Дрангов. Надявам се да сме ви били полезни и до нови срещи!